Приятели, започва първата ни среща с вас за месец май. Надявам се, че сте имали едни прекрасни великденски празници и сега с нетърпение очаквате Гергьов ден. Ето в този период на очакване аз ви предлагам едни 30 минути, които със сигурност ще се впишат добре в цялата тази пролетно-празнична атмосфера. Обещавам, че и днес срещата ни ще бъде много приятна. Със спокойно сърце мога да дам това обещание, защото знам какво ни очаква днес. Време е и вие да узнаете. Вижте краткото ни видео представяне на това издание на Песни за душата. Днес Песни за душата ще започне с две песни в изпълнение на група за стари градски песни Нежни чувства, село Штръклево, община Иваново. След тях ще слушаме и мъжка вокална група към Народно читалище Иван Вазов, град Сопот. За днес предвиждаме и участието на група за стари градски песни Евредика от град Костандово. В края на предаването очаквайте песните на група за градски шлагерни песни Вълшебни мелодии от Асеновград. След като осветихме, така да се каже, предстоящото в това издание на Песни за душата, сега няма сила, която да ни спре да продължим. Музикалното начало на днешното предаване ще поставят с песните си дамите от група Нежни чувства от русенското село Штръклево. Автор на песните е господин Марко Марков. Негов е и акомпанимента на акордеон. Yeah.
от любов сърцето трепи, да на полет на нашите мечти. Не оставай сърце без любов, не оставай. От любов сърцето трепи, да на полет на нашите мечти. Не оставай сърце без любов. Обичам те, жадувам те, и ще крещя на цялата вселена. Обичам те, жадувам те, и ще крещя на цялата вселена. Любов сърцето трепти, дава полет на нашите мечти. Не оставай сърце без любов, не оставай. От любов сърцето трепти, дава полет на нашите мечти. Не оставай сърце без любов, не оставай. Обичам те. Преминаваме напред с още хубави изпълнения. След участието в песни за душата на дамите от Нежни чувства от Стръклево, сега ще се насладим и на компанията на господата от небезизвестната мъжка вокална група на Сопот. И те има с какво да зарадват душите ни. Сопот точно на площада бисерна чешма. Пръска свежест и прохлада и краси града. Тук легенда много летна от уста в уста. Шепнат за водата чудна на тази чешма. Тук легенда много летна от уста в уста. Шепнат за който с нея се напие и пери очи в заводските комини и миг помълчи. Нещо става му в душата, семет голови и оплита си съдбата с тези води. Нещо става му в душата, семет голови и оплита си съдбата с тези води. Пътниче дошъл в града ни, не пита с вода, инак чудото ще стане, оставаш в града. Роден става ти Балкана, дивната гора, манастирската поляна, горските недра. Роден става ти Балкана, дивната гора, манастирската поляна.
топлина. След това навред страната казват ти блазе за водата на чешмата и за той градче. След това навред страната казват ти блазе за водата на чешмата и за той градче. С музика се храни любовта, свирете. Това е казал някога Шекспир. Ето защо точно аз няма да съм тази, която би спряла музиката. Напротив, лично съм поел ангажимент. Всяка минута в песни за душата да се измерва не в количество време, а в количество ноти. Хайде, заповядайте сега да чуем и следващите песни, предвидени за това издание на предаването. Представям ви група за стари градски песни Евридика от Костандово с художествен ръководител маестро Никола Янев Чоли. Thank you.
от 27 юни до 7 юли 2019 година бъдете част от 11-ти европейски шампионат по фолклор Еврофолк, ежегодно провеждан в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. И тази година фолклорната надпревара ще включва образци от съкровищницата на европейския фолклор – гласни и завладяващи изпълнения. Благодарна публика, престижни награди и телевизионна слава очакват най-изявените участници. 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Надявам се, че и днес, приятели, се чувствахте превъзходно в песни за душата. Ако имате желание да почерпите още от магията на музиката, гледайте ни следващата седмица. За днес обаче трябва да се разделим. Ще го направим с китка градски песни от Златният фонд на предаването ни. Довиждане! Yeah.
Ты не приспишь, ты не удалишь.